Много съм радостен. Това е година, в която имахме страшно много проблеми с контузени футболисти. И така в някои мачове имахме големи затруднения, но важното е, че момчета стигнаха зъби. Последните 3 мача, които ги изиграхме в Варна, двама от състезателите бяха на обезболяващи инжекции. Поздравявам момчета за мъжката игра и им честя. Първо искам капитана на отбора Борис Трендафилов и Антон Атанасов да се завърнат в игра и по всяка вероятност ще имаме попълнение от чужбина, но говоря вече за класни състезатели, които са играли поне на полупрофесионално ниво. Държавите? За държавите около България, които са Молдова, Украина, Русия. А от България? Не, на този етап от България не смятаме да привлечем други футболисти. Според теб, докъде може да стигне отбора Шампионска лига? Ами от тая година в основния кръг продължават първите два, мисля, че имаме сили да преодолеем първия основен кръг.